Третият ни проект представлява платка с вграден микропроцесор. Платката е Arduino. В нея са заредени две програми. Първата програма управлява потенциометър и електродвигател. Като завъртим потенциометъра, двигателят започва да се върти. На този 7-сегментен дисплей се показва скоростта на въртене на двигателя. Така го увеличаваме. Има 9 степени. Ако завъртим потенциометъра в другата посока, се сменя и посоката на въртене на електромотора. Това е първата програма. Втората програма управлява една оптронна двойка, която се състои от светодиод и фотодиод. Между тях съществува невидим лъч светлина, инфрачервена светлина, и когато тя бъде прекъсната, се задейства аларма. И това представлява втората програма.